Какъв ви е проблемът? Проблемът е, че трябва да се решава тук с циганското население. Идват и после става проблема. Ние искаме да дават дърва само за каруцарите. Тия хора нямат пари да се плащат позволително, камиони, резачки и така нататък. Единствено с каруците в населеното място. От Ръждак до Младежки дом или до Папреница с каруците. Това е. Или по-ормално надолу по пола да събират. Нямат възможност да отиват нито Лопол, нито Ключ. Като се казва думата населено място, в населено място да берат. Не може да отиват в Скрът, в Ключ и така нататък. Докато не решаваме този проблем, няма да мръднем от тук. Защото после се тръгва и после имаме бети цигански набис. Подрезват праскови, череши, сливи надолу, шо намират. Паднали студови с него, наистина ще отрежат всичко надолу. Масово. Това е, ние искаме решение.